Предстои ли ви ремонт на вашата баня, къща или хотел? Решението е фирма Сико. Всичко за ремонта, от фасадата до банята. Ние сме лидери в подовата и стенна керамика. Вече можете да намерите при нас и фотоволтаични системи, соларни системи за топла вода и пелетни съоръжения за отопление. Сико. Потърсете ни в Бургас на улица Индустриална 33 или онлайн на www.siko.bg. За да побеждаваш, трябва да играеш в Playground. Лазерна арена. Новата атракция в Playground. Завладей базата на противника. Направи добър изстрел и спечели живот. Опитай тръпката. Почувствай адреналина. Лазерна арена. Новата атракция. Забавлявай се и разпускай с приятелите, семейството или цялата фирма. До полунощ. На втория етаж на Мол Галерия Бургас. Бар Нептун. През празничния декември ще работим всеки ден. Заповядайте да отпразнувате вашите специални поводи и коледни партита. Очакваме ви и в новогодишната нощ. Бар Нептун. На брега на морето. За резервации 0878 101 789. Вълшебна Коледа. Здраве и успехи от Ритъм 4. Вашият доставчик на електроенергия. Оставаме до вас на национален номер 0700 47 44 44 и на rhythmtb.com. С ритъм за спокойни дни и много щастливи и споделени моменти през новата година. Сърби, боли, щипе, кърви. Хемороиди. Забрави за хемороидите бързо и лесно. Фон Клиник София, Пловдив, Варна и Бургас. За да се справиш с проблема, решението е Он Клиник. Он Клиник България. 19 години утвърден международен стандарт. Обади се и си запиши час на 0700 119 19.